Знаете ли, че в мистериозната българска планина Странджа се крие древен манастир, който е бил един от най-влиятелните духовни центрове на Балканите? Един манастир, който някога е събирал хора от всички краища на Европа и Азия, за да изучават тайни, непознати дори на царете. Паролийският манастир не е просто изоставено старо място. Това е светилище, което носи в себе си тайните на времето, а историята му ще ви накара да се замислите дали наистина знаем всичко за миналото на България. Тръгваме от Пловдив посока Елхово, откъдето ще плавим към Воден, селото, което, както знаете, наскоро пострада тежко от горските пожари. Предполагам, там ще ни очакват малко по-тегави гледки. Говоря в множествено число, защото в днешния епизод ще сме няколко човека. В Елхово ни очаква и другия участник в епизода. Оттам продължаваме към Воден. Включване след малко оттам. Ето ни вече пред манастира и сега е време да ви разкрия кой ще бъде с мен в днешния епизод. Това е Пенко Пенков от каналът Ветрове и пътища. Здрасти! С Пенко Пенков. Каналът му ми направи впечатление преди известно време с начинът на изказване и как обаятелно представяш всяко едно място. Това е направо все едно слушаш приказка. Напоявам. Да. И веднага се абонирах и малко след това последва и така предложение да снимаме заедно някакво място. И мисля, че това е доста подходящо за днешния епизод. Пенко, как си? Изгорял. Само до преди няколко дни бях в Родопите и там наистина си пече здраво, не само по полето. Да. Доста интересни места обходих. Се от моята част, разни такива каменяци, дето има кръгчета по тях, дето има разни ниши по тях. Да, забравих между другото да споделя, че твоята така специалност са тракийските светилища като цяло, но залиташ така и по пещери, крепости и разни други такива мистични места. Ами, ако ми е наблизо, ако ми е на път, ако знам нещо любопитно, нещо, което не съм чувал в масовия фийд, ами, как няма да го посетя? Добре, задължително посетете неговия канал, линк ще оставя отдолу в описанието, може да разгледате какви неща прави. А това тук е младежа, който вече познавате от предното видео, пещера Хралупата, който не го е гледал, ще го оставя на края на това. Тони Джонс, баш ми е драго. И на мен е така. Показва малко по-различни места и малко по-малко известни такива, които, да си призная откровено, дори и аз се затруднявам с откриването им. Въобще не знам откъде ги намира. Може би някой път ще ми зададеш тайната. В интерес, наистина да ти кажа, понякога сам се учудвам на себе си как ги откривам и в какви дупки се завирам. Тамън по мярка ги оплътнявам, както лече. Супер! Неговия канал също ще оставя отдолу. Непременно отидете, изгледайте някои неща и се абонирайте за тях двамата. А сега, момци, време да видим какво ни е приготвила тази ничия земя, защото тук предстоят да видим някои доста интересни неща. Паролийският манастир, разположен в подножието на Странджа, е място, където времето сякаш е спряло. Основан през 14 век от Григорий Сеней, този манастир е бил един от най-важните духовни центрове в региона. Възникнал по времето, когато България е била подложена на множество външни и вътрешни заплахи, манастирът е предлагал духовен приют на стотици монаси и е станал център на исихаското движение. Свети Григорий Синаит, един от най-великите духовници на своето време, основава манастира през 1330 година. Той пристига в Странджа след дълги пътешествия и разпространение на исихазма в различни части на Византийската империя. Именно тук той намира спокойствие и подходящо място за своите духовни практики. Манастирът бързо се превръща в притегателен център за монаси от различни краища на Балканите и дори Западна Европа. Под ръководството на Григорий, тук се създава уникална духовна общност, която играе ключова роля в развитието на исихазма. Исихазмът е форма на християнска мистика, която набляга на вътрешната молитва и аскетицизма. Това духовно движение възниква в Византия през 13 век и бързо се разпространява на Балканите. Манастирът става един от най-важните центрове на исихазма, а монасите, които живеят тук, практикуват строга аскеза и прекарват дълги часове в молитва и медитация. Техният живот и ученията им оказват огромно влияние върху духовния живот в България и извън нея.
Паролийският манастир играе не само важна роля за разпространението на есихазма, но и става важен център на книжовността. Монасите тук създават множество ръкописи, които днес се съхраняват в различни библиотеки по света. Влиянието на манастира върху българската култура и духовност не може да се подцени. Той е бил място, където са се формирали идеи и учения, които определят духовния път на България през следващите векове. След смъртта на Григорий Сенеит и упадъка на Византийската империя, Паролийският манастир започва да губи значението си. Въпреки това, той остава активен до 15 век, когато турските нашествия довеждат до неговото окончателно разрушение. Днес от манастира са останали само руини, но легендите за неговото величие и духовна сила продължават да живеят. А сега нека заедно да разгледаме останките на манастира и да се опитаме да разгадаем част от неговите тайни. Ето го тук надолу се влиза. Това е първото ниво. Надолу следва другите две. Айде, гмуркаме се. А това тук трябва да е първото ниво, така ли да го разчитаме? Да, това е първото ниво. Така, тук вече влизаме за второ. Тук вече почва естествената пещера. Абе, дали е естествена? Водът е естествена. Мисля, че 36-та пала. Броиш ли? Не. Или какво беше? Аз гледам да не скочи нещо отдолу, защото мен 6 депа по-напред. Не, затова тесната послани за приманка. А, тук има някаква дупка в стената, бе. А мога да е бил Вълчан тук. Само не намасвай Вълчан, че пак ще не издадат в коментарите. Що не знаеш името на дупка, значи е Вълчан. Значи е Вълчан. Опа, тук е ме интересно, нули. Охо, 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 охо. Вътре пълно с прилепи. Те са като котка, бе. Прилепите, между другото, от момента ги учваме. Точно в един много кратък период, в който можем да ги гледаме. Защото те до август се обреждат малките. От август нататък до ноември си имат разложителен период. Хибернация. Кога е спадал в хибернация? През зимата с хибернация. Охо, чакай, че то си иска да излиза. Тая дупка е жесток. Речи си. А, добре. То се вижда от тук. Мале! Мале! Ще ни зададе. Не прилепите. Аз ще ги притеснявам. Съжалявам, не е нарочно, но те се разфърчаха вече. А, може би това трябва да го разчитаме като второ ниво тук. Така. Мале, те са гмуркат там някъде надолу, бе, човек. Това продължава е тук. Един ще се катастрофирахме. Виж, е тук навътре продължава. Виж къде влизат. Виж. Сега продължава. А това тук нещо горе какво е? Къде са бебе? Не. Това всичко то е голано. Това е мухал? Не. Голаното е изпражненията от прилепа. И те са мухлясни. Така, но те са много опасни. Защо? За вдишване. Та трябва да ги вдишваме по принцип. Са токсични. Да, да, да. Охо, гледай какво става тук. Виж го, Пенко остана сам да си прави анализите. Няма да се разберем така. Няма да се разберем така. Може ли какво го изядат, изядат. Абе, той чака да се заситат с нас. Да. След това. Мале, това продължава надолу. Има още много прилепи тук. Интересен унитарче. Това ще си намериха съкровище. Абе, това свети отвътре, бе. Отдолу свети нещо. Или така не струва? Има като лутар, или това е било на колона. Отгоре... Или като водата. Не. Мокри са... Да. Скалите са мокри. Това е до оформя. Даже и пари си намерих тук. И аз да казвам, ще нападнем съкровището този път, не ми не верват. Ами то е било гробница на някакъв светия, обаче не се знае на кой. И той е светия от бил почитан някъде 1-4 век. След това
няколко века е било напълно изоставено. Едва към 10-ти отново изгражда тая малката църква. Но това цялото тук, като подземие, което е, така, е от ранното християнство. Кофти, че няма преки писмени източници, само някакви бегли споменавания в хора, които са пътували назад натам и са си писали бележките. Или нарочно е заличено с цел да не се незнамомени и с нече история. Не знам, просто тук ми прави впечатление, че не е като другите такива манастири, където вътре на пещерата е дообработена и те са заварили най-вече от праките или както друг. Тук има характерно изграждани зидове. Мали, това продължава някъде. Които са характерни за колкото други чекарски предполага. Може и по-стари. Може и по-стари, да. Добре, това продължава натам. Може да го фърлите един поглед. Аз тук се завира, в принцип. Мога да те светна от тъл край. И той да ми светкаш, аз не мога да се сгина. Тук в тия дупки, мисля, че тебе мога за време. Не знам какво мога да гледам. Абсолютно. Да, и ще заседнем. Интересното е, че това е мазилка до изидване. Това гледам, че може би това е бил най-първият алтар или тук е била гробницата. Защото тук, гледай, ето тези стени тук са обработени. То, нали, колосан като колосан и бетон. Нали казва, че има едно място, където се е свивал, точно колкото човек да се събере кукнал и там медитирал. Може би е това място, защото това изглежда по-голямо. Да, най-голямо е това. Това изглежда доста променено, правено е. Тича апсида, но навътре не проверява, вътре се ропа опада. Вътре бих погледнал, бих слезнал много. Ето тук от вас. Филипите са там и по-добре да не ги смущаваме. Е, там си летят. Ема, той е отвес надолу, не става. Ще стане някой беля. Тук дали не влизат още навътре? Тук... Я да видим. Влизат навътре, да. Тук дали ми се не ще да влезна. Ама да са накалям ли? Ема, някой от поповете оставил пуклица. Пуклица вик. Не, възикаме се. Някой си изхвърлил букука. То така се прави, ти не знаеш ли? Е, така се прави, ама... Тук не аз си намерям нещо. Доста дълбочко от земята. Тук ще се завирам, то се видява, къде си ти. Но тук е малко изрупване. Или е доразбито. Или ето това, защото се лечи тук стената. Как е? Не, според мен това е разбито. И са търсили нещо. Ай, марианските наби. Дава, нали за това са започнали разкопките тук през 80-те, защото са имали сигнал за мариански опит. Къде е? Ето тук и това е мариански опит, както тук е напърнен камък. Затисна тук. Добре, ще разочаровам. Това е. Няма ли някой? Значи няма да се прецакам аз да съм. Е, един прилеп свети там с бял тенис. Е, любопитен прилеп. Но най-интересното е тази настройка. Ей, тук надолу е попадък. Това направо и на жертвеник прилича. Да, е тук като лотарче. Но може да е и такава, как ги водят тия нефасети ми, на колоните отгоре, като ги слагат. Или капитал. Капитал обаче отдолу. На основата, която не знам основата как се казва. Или основата или горните. Горните е капитал. Не знам аз как се слагам такова, но ми прилича. Може да кажете в коментарите какво мислите. Чакай, че аз спуснах тук някакви част от разсъжденията. Ох. Сега е твой ред да влезеш там. Аз ще влезам. Не, няма смисъл. Кръл, няма го разваряш, тук надлечах. Няма да стане. Много е стръмно надолу, после... Да, издълбано е от доста вода. Има много
глава, но той няма на къде да продължи. Реално. Добре, интересно. Интересно, определено интересно. Вие какво ще кажете по въпроса? Харесва ли? Скалата е интересна. Тук не си имаме един геолог. Тони, ти какво ще кажеш? Тук още останах разочарован. Защо? Ими някой свитнал гърнето. Намерили са тапата, бе. И ти си прав. Изнесли са го. Стената е била. Язък. Еми, то не може във всяко видео да намираш гърнета. Е, за сметка, за това има буба. Никаква буба, да. Много запазен ми изглежда този градеш. Не, много съм. Подозрително. Тук ще изглежда доста... А тук си личи колко влага има. Защото туклите са мокри. Да. Влага, не знам дали това е някаква реставрация от по-ново време, защото ето там пак... Горе личат, че се правим куфраж с дъски. На баш на входа. На входа, да, но тухлите тука. А тухлите, като гледам, самите тухли не са съвременно производство. Да, да, да. Падат се кривината, несъвършенствата. Тънки, дълги. Значи пода е вървял. Де факто, чакай да има. Де факто пода е бил на това ниво. И тук отдолу е имало нещо. Би, да не е имало или е било. Като скривалище. Не съм сигурен. Може просто... Можеш ли да поместиш този камък? Тук... Аз видях вече нещо. Този ли? Нещо интересно видях. Тук където седя е дълбан. Да, тук е чупано с гаранция. Тук е затрупан. Обаче, където се вижда хорусана, дали е имало плоча или не, не знам. Не, има друго нещо интересно. А тук има канал. След шегите, канала, точно това ти казах. Поди ми този камък горе. Размести. Охо, да, да. Ето го. Вече взеха да се показват доста интересни неща. Ето къде продължава тук. Този канал върви и влиза отвътре. Отгоре до обработения като отар, който е щупен. Личи. Чакай малко по-далече. Която е разбита. Търсене на нещо си, не се знае какво, дали е намерено, дали не е. Но тук ясно личи канал. Този канал е с видим наклон. Надолу. Надолу. Интересно е, като влезна вътре, дали ще се вижда. Защото предполагам, че трябва да се появи. Най-вероятно ще е запушено вече. Не, тук има. И аз светни през него. На терасата. А, да, да. Аз съм лечил, тук не е продължава. Тук влиза на тук. И сме на втората площадка за уединение. Този тип градежи ми наподобяват много на Рим. По-запознатите коментират. Надяваме, бай. Това са интересните неща. На това се кефи тук. Какъв градеш и то вътре? И през годините всеки си е минал и си е дограждал някакви неща и си е достроявал някакви неща. Да, разбира се. Както и Пенков сподели, то е на основите на друг манастир, се казва. Много са пластовете. Много са пластовете тук. Тъй като най-първоначално споменатите източници са първи четвърти век. Много е вероятно преди това да има и тракийски слои. Още по-надолу. Възможно, защото те винаги са били, са ги правили на тракийски. Да. В процепа видях, че има издълбаване от вода. Ако по това време е било по-влажно и там се е събирала чиста вода, да е използвано като кладенец. Да. Така, има логика, но сега ще те контратакувам. Контрирам. Защо не е дооформен? Направен е само
този. Или е тук и оттам става, все едно няма никой. Или е било ето това тук, където сме стъпили в момента. Но ето и тук долу има следи. Ами факт е, че те са и сихасти. Означава, че са и аскети. И дебел човек оттам не бива да минава. Умишлено? Да. На терена много е тясно. На всичките и по Шуманското плато, където съм бил, там са също от сихасти. Няма такива. Даже няма достояване. Там са изцяло във варовика. Това изглежда доста ново направено. Виж тук във ъгъла. Доста по-ново, или да, само част от него. По-късно е правено това. Така, това е ясно. Въпросът е друг. Защо е направено тук, при положение, че натам пропада надолу. И не е дооформено, поне да е поуширено. Ако ще бъде скрито и тайно място, тогава защо ще правят този? Да е видно. Да, който ще бие на очи. Mm-hmm. Много въпроси, малко отговори. Еми някой от тия, които ще гледат филмчетата, е бил тук и има повече отговори, нека да пише. Пропада надолу. За мен не е, няма следи от хора. Интересна истина. Това е, че не може да слезе много. Абе, то може, ама рискуваш да се заклещиш, да пропаднеш. Трудно ще е за снимане да си светиш и да слизаш. Да. То пропада отвесно. Тук, тази част от мрамора, хоната е мрамор, който във времето от голяма това е потъмнял. С гаранция. Много мистерии, много въпроси. Малко отговори. Ако знаете нещо, коментарите. И бих допълнил много голено. Има, има. Можем да ви... Не, няма нужда. Може да направим един giveaway. В момента и триота миришем на такова. В момента миришем на мъже. Хубаво, че камерата не предава вкус и мирис. Рано или късно и това ще стане. Нали? Тръгваме от Парорийския манастир и се отправяме към следващото място. Това е средновековната крепост на съседния хълм, буквално на няколко стоти метра от тук. Да разгледаме и нея. Май са работили доскоро тук. Ръкавиците им стоят още. Чакай да видим, че тук Тони нещо намери гарнета. Останки от гарнета. Тича, давай. Няма да делим. Давай го. Няма да делим. Давай го, че се обаждам. Бегай от тук. Къде са ти останки, бе? Погледни от тази. Това прилича на Гинес. Охо, да, да, верно. Преди малко гледа. Това, верно. Надушвам ги. Ай. Не ми трябват. Наре. Осилен от багето. Това да ми би да са обратните води тук, да минава по цяла дължина. Как ти се струва? Не мисля, защото не е равно. Някакво скрито, ако има бръзка. Аз много бих искал да чуя тук на Пенко разсъжденията малко по тази крепост, защото това е по неговата част. Крепостта, доколкото знам, е част от многото такива подобни. Та е сравнително голяма. Но в околност, по линията, да кажем, от Бургас към къде? Това е, да кажем, Пазарджик. По тази линия има доста такива обекти. Повечето от тях въобще са заличени, защото виждате какъв хубав строителен материал има. Тези крепости са от византийско време, а след ромеите тук знаете колко народ е минал да завладява на север, на юг, на север, на юг. От изток идват, от запад май не са идвали. А не, как не са идвали? Два кръстоносни похода. Даже мисля, че тая крепост и някои от околните са били разрушени точно по време на втория и третия кръстоносен поход, ако не се лъжа. Трябва да се провери, да не се говори на Изус, но вече го казах. Друго интересно тук е, че на север минава един ров, Еркесията. Еркесията е, копае се гранична бразда, дълбока, така че пръста се изхвърля само на едната страна. Той е ров, тъй като Тракия е сравнително равна,
почти целият ров е бил пълен с вода. Първата преграда. Втората преграда е този вал от пръст. Граничните пунктове всъщност са били на ето такива места. Още нещо се сещам, че тук някъде трябва да се съединяват два военни римски пътя. Via Militaris и Via Diagonalis. Тия двата пътя, не знам, може би някъде там се съединяват. Хората от околните села може би знаят даже къде има останки от тия пътища. А тия пътища са минавали по стари места, примерно Кабиле. Кабиле има страшно много исторически пластове, но Via Diagonalis минава точно от там. Въобще, ако вземем пътя на Куприната за главен, където идва чак от Индия и стига до средата на Европа, по римско време той се е модифицирал така, че на няколко разклонения са тръгвали от Константинопол в различни посоки. Едните нагоре към Созопол и морските градове, други са минавали през Кабиле, сегашния Ямбол там в съседство. Трети пък е отивал директно към Пловдив, доколкото знам. Но всичко е минавало тук на гъсто, като пътни артерии. И тъй като много стока е вървяло тук, естествено тия крепости трябва по някакъв начин да я пазят. По тия места автохтонното население, нашенското население си знае за наята. То не само се занимава с земеделие, ами и с биткаджийство и обирджийство. Значи за ето такива дълбоки разсъждения говорих малко по-рано. Ево, браво и на двамата. Виж сега, това са предположения. Аз си говоря това, да, че... Да, то е знам, това, което се вижда и на място. Да, да. Много съм доволен от видяното. Изключително интересен манастир, ще да кажа пещера, но е манастир. Крепостта отгоре също надмина очакванията ми. Може би очаквах нещо по-маничко, не толкова добре запазено, но както видяхме разкопки, работят хората. Може би те първо предстоят да се разкрият някакви интересни неща. Момци, кажете вашите впечатления как беше. Напечено. Напечено и на оне хълм, и на този хълм, обаче напечено и като усещане. Аз също не бях подготвен за толкова богат материал. Бях прочел тук там трудно намираемата информация, беше толкова скъдна. Тук обаче аз съм сигурен, че ние тримата съставихме нещо като продължение на цялата история. Не, съвсем сериозно говоря. Да. И ми се струва, че сглобихме долу-горе нещата доста логично. Нито сме учени, нито сме специалисти, просто сме любители. Но разсъжденията ни според мен бяха в що-годе правилна посока. Критиците ще кажат в коментарите, там са най-активни. Тони, ти? И ми да си кажа честно, надмина очакванията. Ми очаквах да е по-зле една идея. Да. На снимките мислех, че отгоре само останките и отдолу влизаме съвсем малко. То се оказа съвсем доста голямо нещо. Съвсем не това, което коментираме. Манастир, както Пенко каза, много слоеве са натрупани. До сега в скален манастир, както и в видеото го казах, не съм виждал вътре да има дострояване. Няма логика за някои неща. Еми, толкова от нас, хора. Надявам се епизодът да ви е харесал. Кой е така, палец нагоре. Отидете да се абонирате за техните канали и може да изгледате ето това видео тук. Чао от нас! Чао!